Здравейте, скъпи приятели, скъпи наши последователи! Днес ще направя един клип. Първото, което искам да кажа преди да почна клипа, което е нещо много важно от моя гледна точка. Клипа не се прави с цел реклама, да си купите такива масла или пък такива добавки. Клипа го правя само за мои последователи, където ме бяха попитали дали използвам някакви добавки за двигател, от кои добавки съм доволен, дали има ефект и дали наистина са сполучливи. Заради това реших да направя точно този клип, поради една причина. Първото, което искам да допълня, най-важното, ако се спомняте, случки от сервиза, това неприятности в сервиза, имахме един клип за едно BMW. След бая скандали успяхме да мъкнем колата до електричар. Намерихме средна точка с клиента. Веднагически искам да ви покажа това, да ви го обясня какъв се оказа проблема на BMW-то. Да, наистина имаше жичкаджийски проблем. В момента вече колата е готова, жичкаджията си свърши работата точно час и половина. Просто от към страната на подплавника, де факто от лявата страна, задната помпа, където е нивомера и клапана за налягането, колко налягане пристига, има фрейла, да кажем, в уривната система, даваше на късо и оттам ЕКП модула влизаше в авария, за да, той отчита, че ще направи някаква искра и ще се запали колата, ще гръмне и заради това прекратяваше захранването към тия помпи. Както и да е, електричара си го направи, проблема е решен. Колата ни вече пали и работи. Тъй като бяхме му свалили главата и колата имаше газово, имаше прекалено много износване вътре в мотора от към обсек, цигменти, водачи, цигменти на бутала, водачи на клапани и повдигачите. Сега, ние не сме му направили основен ремонт или някакво масивно обслужване. Ние му сменихме само гарнитурата на главата, но ще му сложим ново масло на колата. Ще му се долива ново маслоце на колата. Където първо, какво масло ще му сложим на колата? Ще му сложим маслото на Бардала XTS 5х40. Сега някой ще питат дали рекламирам Бардала. Не, напротив. Просто аз лично съм доволен от маслата на Бардала. И заради това, тъй като съм доволен, примерно и от Титана съм доволен, на Фукса. Спрямо сега, всяко масло спрямо бюджета. И от Мотола съм доволен. И от Кастрола, само че оригиналния Кастрол, не той дето се предлага в българския пазар и 99% да са метета. Просто в тая кола ще използваме Бардала. Нищо лично. Имаме една отдя частица, дето му сменяме веригите, ще видите, там ще използваме Мотола. Тук за мен е по-важната част добавката. Има една добавка на Бардала. Само че може и да има и ментета, аз го поръчам от представителството, директно от София. Не знам дали има ментета или няма. До сега аз не съм попадал, тъй като работя с хората. Първо, къде съм пробвал тая добавка и дали съм получавал ефект, ще ви го обясня, и дали съм доволен, за да минем по-напред, ще да продължим. Добавката Stop Film No Smoke. No Smoke. Де факто. Пише няма пушене. Това най-напред съм го използвал лично в моята 7 серия E65 4.4 бензинов мотор. Колата имаше с проблем с картерната вентилация и прекалено много пуши. Сменихме му картерната вентилация, пушека се оправи. Но мотора, тъй като когато аз бях вече купил колата и проблема си беше на лице, явно са я карали доста време в това състояние, работата на мотора не ми харесваше. Работеше един сетъп над нормалното. Видях тая добавка на Бардал. Така, по случайност, като се ровя за добавки. Тъй като аз мога да ви рекламирам добавка на Хадо, добавка на не знам си какво, добавка на Дуралюб и
сумата и прочие, има 90 добавки. Нито едната от тях не съм тествал. Тествал съм само Бардала, лично в моя кола, убедих се и само за тая добавка на Бардала говоря. Пак ви казвам, не рекламирам Бардала. Просто това, което съм го тествал. Клипа не е с цел реклама всеки да си купи такава добавка на Бардала. Просто аз лично съм го тествал първо в моя кола, после в мои клиенти коли и винаги сме доволни. Какво се случи? Намерих добавката. Тъй като колата беше англичанка и се колебаях дали да я регистрирам като ми стекат номерата или не, викам, добре, дай, ще го тествам, нали? Защото масивно ме питаха мои клиенти за добавки спрямо износване и пушици. Смених му картерната вентилация, колата винаги работеше на 900 оборота. Не можеше да влезне в тихите, примерно 600-700 оборота. Както си трябва. Винаги държеше високи обороти. Това беше причина на износването. Сега някои ще питат какво е износване. Като е затъпена тая картерна вентилация и маслото деца побира. Тя може би не кой знае какво голямо количество. Но от тя в смукателния колектор и оттам на буталото износването се отвоява. Намерих тая добавка. Таман бях му сменил моторното масло. Бях изминал максимум 500 км. Има няма, даже нямах 1000. Но викам, давай пак ще го сменя, се карах с титаново масло 5/40. Викам, дай, ще му сменя пак. Взех пак масло на титан. Взех добавката на Бардала. Маслото не се долива в мотора. Маслото се слага директно вътре, това маслото и към добавката. Не се е така да му отвориш капачката, да го прелееш вътре в мотора. Категорично. Има начин за употреба. В реално в стандартни коли, където са 4 цилиндрови и побират по 4-5 литра, тая добавка ви стига 2 смени на масла. Нали, да не си мислите сега, колата ми побира 4 литра масло, взех една добавка цялата. Може да изпотрошите мотора. Добавката, колкото е полезна, поне от моя гледна точка, ако не се употреби както трябва, може и да потроши мотора. На 4 литра се дава половина опаковка. Тя е 400 мг, ако не се лъжа, 473, половина опаковка. На диапазон на 4-5 литра масло, дет побира една стандартна кола 4 цилиндров мотор, слагате половина опаковка. Най-важното, което искам те първа да ви допълня. Второто. Маслото, примерно, в нашия случай сега, ние нашия мотор, ето като го погледнем, веднага ще ни дава, че побира средно около 8 литра масло. Нали? И заради това ще ми отида цялата опаковка. Нали? Количеството на маслото е много и заради това ние ще използваме цяла опаковка. Още като отворим маслата, опаковката я делим на две. Или пък, примерно, ако имате съмнението, въпреки че маслото влиза в един и същи картер, не е от значение, но нали, той 8 литра масло няма да се долива цялото, ще има и остатък от там, реално. Но, примерно, ако имате съмнение, че може да объркате нещо, в такива случаи, вземете една 10 литрова бутилка. Поне аз първия път така направих в седмицата, защото все пак за първ път ще използвам добавка. Вземете една 10 литрова бутилка. Изсипете двете масла вътре. След това сложете цялата опаковка. И трябва много хубаво да разбъркате маслото. Обръщате бутилката, клатите я, въртите я, бутате я. Ако щете си я наврете на 50 места, но да се омеши добавката с маслото. Тя като се омеши, вие няма как да разберете, че има добавка в маслото. Нито се сгъстява маслото, нито нищо. Сипвате го в мотора, палите и на третата секунда, аз лично от моя опит в седмицата, третата секунда оборотите вече бяха на 6-700 оборота на спокойни. Мотора отихна, сякаш въобще колата не работи. И отвънка не се чува. Не само, че седим вътре в колата и да не се чува. Отвънка просто не се чува, че колата работи. Пушеците, заради това, че не са обслужили картерната вентилация от време на време, лек пушек имаш. Тотално не моля. Бях много доволен, но с едно съмнение. Дали при следващата смяна на масло вече ще има ефект? Или просто ще хвърля мотора в коша? Имах го съмнението. На риск го тествах. И преди да се убедя,
Не го препоръчах на нито един клиент. Ама нито един. Както и да е, всичкото си го направихме. Изминах 12 000 км. Викам, добре, ще сменя маслото. Да видим какво е, що е. Какво ще излезне. Отварям картера, излиза ми обикновено масло. Нито е станала на пачки, да кажем, на крачки по-точно. Нищо. Обикновено масло, изтече си, всичко си е вреда, нормално, без никакви проблеми. След което, пак поръчах ново масло, нова добавка, сложих си я, прокарах я още около 6000 км и я продадох. И до ден днешен момчето, който купи колата от мен, си я кара и е много доволен от работата на мотора. Така че, ако имате примерно пушеци или износване в мотора и вече искате някаква добавка, на Бардала Stop Fume No Smoke съм го пробвал. И лично аз като мой опит мога да ви кажа, че съм доволен. И това масло ма зарадва мен. Това е оказано пак на клиентски. Не съм пробвал други добавки, но в случай, че искате примерно, ако имате колебания, може да ми пишете в коментарите да тестваме добавки за гориво, добавки за мотора пак. Ако има такива добавки, където искате да тестваме на определени марки конкретно и да кажем мнение за тях, може да ги оставите долу в коментарите. Ще гледаме да ги тестваме. Ще си рискуваме една фирмена кола, наша сервизна, да видим какво е, що е. Все пак аз в сервиза, колкото имам служебни коли, толкова взимам и коли за така донор, да кажем, да тествам някои неща. Поради една причина. Ако дойде клиент и ми каже, майсторе, препоръчай ми някаква добавка за износване в мотора. И аз му кажа, виж бе, тук ти предлагат една добавка. Вземи тая добавка и ще се оправят нещата. И тая добавка е някакво менте, не става за нищо. И човека си потроши мотора, аз нося отговорност. Ще дойде и ще каже, ама ти ми каза добавката, аз сега си счупих мотора. Какво ще прави? Заради това, скъпи приятели, искам две неща от вас. Да се абонирате за канала, да харесвате клипчетата и на трето място да оставяте в коментарите, когато имате някакви въпроси. Не мога да смогна на всеки един, все пак трябва да работим. Но ще гледам максимално да съм активен и в страниците ни. Скоро време, живот и здраве, в края на тая седмица или в началото на другата ще имаме два нови клипа. Единия за прегледите, DPF системите, дали може да си търсим правата и дали да не е страх. Второто ще е за кормилната уредба на автомобила, на кои неща трябва да внимаваме. И на трето място ще има бонус смяна на вериги Audi A6, тройка TDI, BKM мотора 225 коня. Каква сума е дадена на клиента от Volkswagen България, каква сума излиза, при нас каква сума сме му дали, те колко хиляди километра са им дали гаранция, ние колко хиляди километра им даваме гаранция. Да, вярно е, те използват оригинални части, ние използваме автомаркет на Febis, SWAT, BDA, както и да е, но там вече ще видите разликата в ценовия диапазон и в гаранцията, която се дава, и вие вече сам ще си ги прецените. Мерси много, че изгледахте клипа, бъдете живи и здрави и очаквайте новите клипчета, където живот и здраве. До края на седмицата сигурно ще има два нови клипа, след което още клипове. И ако има нещо, пишете ги долу в коментарите. Ще гледаме да ви смогнем. Абонирайте се за канала и моля малко натиснете този лайк бутон за клипчета. За сега от нас толкова. Работният ни ден приключва, че днес имахме малко задачи напред-назад да се бяга. След аудито идва клипа за Мерцеса, дет беше скрила биела. Таман главата вече му е готова, ще почнем да я съберем. Там ще имаме още един клип и една E39. След му сменахме гарнитура глава. Какво допълнително се е направило в колата? Гледам, че главата е отвънка, с нощи е пристигнала. И Форда, дет беше с турската регистрация и тя на нея главата пристигна. И едно BMW мотора, дет беше разглобен за основен ремонт и неговия мотор са да се събира. Така че ще има доста интересни клипчета. Само и само от вас се изисква абониране за канала, лайк на клипчета
и в коментарите максимално много, като имате въпроси, да ги споделите. А тия, които са завистливи и хейтери, вместо да си обменят опит, примерно, само завиждат и гледат как да те оплюят, нека са живи и здрави, даже и тях ги обичам. Мерси много, чао за сега и до следващи клипчета.